Младостта. Тия книги лъчезарни днес ни водят в ясен път. С тях навеки благодарни поколения растат. Издигай ги, приятел им бъди, с книгите днес твоя е земята, дори небето, с чудните звезди. О, азбука наша, преславна навеки, години по-мирни и светли пътеки. Много мечове ръжда разяде, а речта ни родна не умря. Тя роди сказания и песни, звънки, като глас на чучулига, гневни, като война зимна буря, вечни, като пролетна заря. Слава вам, творци велики на славянското писмо! Вие, учители, разкрихте за наука и добро. Вие в книга претворихте звънкогласната ви реч и трудът ви се разнесе воден надалеч. Славим, славим паметта ви, братя просветители
на славянските народи, първите учители, имената ви свещени, векове покриват с чест. Ние, всичките славяни, с песни ще ви славим днес.